Ние, македонците от Пиринска Македония, сме равноправни граждани на България и имаме конституционно право на самоопределение за националната ни принадлежност. Аз смятам, че въпросът дали има в България македонско малцинство, единствен компетентен е да отговори на този въпрос само македонското малцинство. Чакам да кажем някои мои мисли като млад човек с самочувствие на македонец, що обича своята земя, своята майка Македония. Българин съм, но смятам, че трябва да се даде права на македонците в България. Смятам, че българи са подписани за това. Не желаем никакво отцепване от пределите на България. Не сме съгласни с твърденията, че македонската нация се създава на противобългарска, в кавички, основа, но македонците имат свое национално освободително движение след 1893 година, което умишлено се омаловажава, изопачава или се укриват ценни исторически документи от погледа на обикновения човек. Щом и от Прилеп, Тома Костадинов Наумов на 10 години е бил през освободителната война и дохажда в Кюстендил от Прилеп. На паспорта му пишеше по народност македонец, поданство българско. След 9 му написаха българин българско. Нищо за това. Аз само искам да кажа, че България получи най-добрите си синове и дъщери от Македония, защото македонецът е честен, делови, активен, не лъже, не краде. Нашата кръв, нашата плът е чиста и честна на македонците. Македония! Вива Македония! Вива!